Здравейте! В момента в ръцете си държа мостра на Nikon D5300. Това е най-новият огледална рефлексия на апарат на Nikon. Както при 5200, така и при 5300, камерата е с APS-C сензор с 24 милиона пиксела. Обаче новият сензор има нов дизайн и няма low pass филтър. По този начин трябва да е в състояние да възпроизведе повече детайл, но с риск от появата на море. По-голямата част от спецификациите на D5300 са подобни на тези при 5200, но с появата на новия сензор има няколко ключови изменения. Първото е преминаването към XP4 процесор. Това е направено с цел да се подобри качеството на картината и частично контрола на шума и високата чувствителност на сензора към светлина. Казаха ни да очакваме по-добра работа на автоматичното разпознаване на баланса на бялото и по-добро при създаване на цветовете, нещо, което ще изпробваме, когато получим бройка от апарата в масова продукция. Чувствителността на сензора може да се настрои от ISO 100 до ISO 1250, но може да се разшири до ISO 25600. На гърба на камерата виждаме дисплея, който е оголемен до 3,2 инча и е с над 1 037 000 точки за по-голяма яснота на изображението и по-добра продуктивност. Друг ключов момент при 5300 е появата на вградени Wi-Fi и GPS модули. Използвайки ги заедно с Nikon Wireless Utility, безжичната връзка позволява апарата да се управлява от малък телефон. Възможно е също да се прехвърлят снимки на съответно мобилно устройство и там да се споделят директно във Facebook или Twitter. В същото време GPS модула позволява да се предава информация за географска ширина, дължина и височина в EXIF или така наречената изходна информация на файла. Nikon се стреми да подчертае креативния потенциал на тази камера и в този смисъл на два нови креативни ефекта. Първият е HDR Painting, а вторият е Toy Camera. На този режим се намира режим Delighting, чрез който засилваме детайлите в фона и детайла в тъмните части. Съществува режим, който заснема две снимки бързо една след друга и след това ги комбинира в една с по-голям динамичен обхват. Както се очаква, видео може да се заснема в Full HD, но сега може да се заснема и в 60 кадра в секунда, в 50 кадра в секунда, в 30 кадра в секунда и в 25, както и в 24. Тук също така имаме вграден вътрешен стереомикрофон и вход за външен такъв. А за първи път Nikon използва подобен дизайн на своите апарати и също така новите батерии са по-леки от тези на предишните модели. Nikon представи нова батерия за 5300, която увеличава капацитета с 100 сработвания повече.